един мит в света, че монасите са хора, които не са сполучили в живота и затова са отишли в манастира. Но аз си мисля, че това е много елементарен начин на разсъждение, защото историята е доказала, че в манастир са отивали не само, така да кажем, обикновени хора, дори министри, князе, царе. Да не забравяме, че свети цар Борис е изпратил своя син Симеон да учи първо в Магнаурската школа и то за патриарх. И когато неговият друг син се е провалил на княжеския престол, защото искал да възвърне отново езичеството, тогава Симеон, който е бил предназначен да бъде патриарх на България, става цар на България и не случайно тогава България се въздига до положение на Златния век, който всички знаем от историята. Много хора казват, че човек, отивайки в манастир, бяга от проблемите в живота. Това не е така, защото същите тези проблеми ги има и в манастира, защото ние също имаме и този същия материален оттенък на живота. Нали? Все пак ние също се храним, също спим, също боледуваме, също, нали? Както и всички останали хора. Но просто при нас то е подчинено на духовното. В смисъл проистича от нашата вяра. И в такъв смисъл ние не сме избягали от тия неща, тя ги има навсякъде. Нали? Ние сме избягали от греха. Нали, от възможността да грешим, нали, против Божиите заповеди, макар че това е възможно и тук, нали, но все пак в манастир човек живее в по-благоприятни условия, при които да преодолява тези трудности, нали, и подчинените на духовното, просто така всичко се осмисли в живота му. В никакъв случай ние не сме избягали от тези проблеми. Така че в манастир човек отива по собствени убеждения, искайки да служи на Бога чисто и безкорисно. Тоест, в това нещо той намира смисъл на своя живот, а и по-късно полза има не само лично за него, но и за всички останали. Ние по принцип нямаме лично, така да се каже, свободно време. Зато и по принцип монаха не трябва да бъде така на свобода. Това е характерно за предишните манастири, за манастирите от преди много векове. Ние се стремим да изпълняваме това, да нямаме свобода, да нямаме, така да се каже, възможност да се отдаваме на какви ли най-други занимания и затова използваме момента, че устрояваме Светата обител и да се трудим и по такъв начин да спасяваме душите си. Действително, духовенството и монашеството са компрометирани. Пак това е предмет на тази книжка. И това е един прах, бих казал, върху светлия лик на духовенството, който в историята не го е имало. Но тук е отразен целият процес, как е станало всичко това. От началото на появата на зараждането на християнството до наши дни и кои са и как са възникнали тези проблеми. За света монасите са категория хора, чието живот е забулен в тайна, както самото им було. Тайна, която Бог е открил на хората и тя, с течение на времето, потъва в праха на греховност и забвение. Сега не прилича ли монашеството на стара икона, на която почти не личи образът ти и затова няма никаква стойност? Понеже то е създадено от самия Творец, изглежда, че само Той може да реставрира тази икона. Но прахът върху нея не е от Твореца, а е наслоен от хората през вековете.
С отец Касиян сме познати вече 6-7 години и идвам много често тук. Не много идвам есента, защото тук са 10 или 15 души, развиват такава стопанска дейност, все едно, че работят 100 души българи. От него есено време си купуваме ябълки. Това са най-хубавите ябълки в областта. Идвам днеска за съвет. Кога да пръскам? Аз имам една овощна градина от 50 дървета. Кога да ги пръскам? Кога да ги поливам? Имам и няколко кошера. Обаче той ми каза, че пчеларството не е за всеки. Но пак ми даде човека съвети. Идвам много често тук в манастира. Честни хора, въздържатели пълни, не пият. Аз също не пият, не пушат въобще. Това ми харесва. И най-важното, че са много трудолюбиви хора. Това, което съм виждал аз те да правят, казвам честно, както те казват, светски човек, съм сигурен, че не може да го направи. Просто е един много силен къртовски труд. Всичко, което е постигнато с труд. Тук работят, бих казал, денонощно, изключително почтени хора. Всека една стотинка отива за черквата. При него не може по приятелски начин да вземеш нещо без пари. Като той казва, на мен парите не ми трябва, те са за черквата. И тук идват и министри, тук идват и депутати. Целият Кюстендил го познават. И кметове, и директори на предприятия, и областна управа. И с удоволствие тук човек може да направи и дарение, защото това дарение до стотинка отива по предназначение. Тук не се краде. Тук се работи, произвежда се и се продава. Той много ми е помагал, отец Касиян, както всички братя тук. И аз се мъча с нещо да се отблагодаря за техната помощ. Те са ми помагали и със съвет. Те са така малко... Мисля, че много добри съвети са ми давали. За всичко. За живота, за всяко мое начинание, когато предприемам нещо. Винаги тук на спокойствие обсъждаме нещата и установяваме дали съм на правилен път или бъркам. Значи хората, които работят при мен в фирмата ми, те също работят всичко като на черква. Не се бърза, изпипват се абсолютно нещата, всичко... Обектът просто не е такъв, че да работят на къща или на някакъв хотел или на каквото и да било. Просто се чувства лекота в работата, така да го кажа. Разговарям с него, а би аз всичко възможно правя моите ябълки да приличат на неговите, обаче не са такива. И той ми казва, че аз ябълките ги пръскам и със светена вода. Аз много не съм вярващ, но след като ябълките са му едни от най-хубавите, започвам да му вярвам действително, че ги пръска и със светена вода. Обикновено реколтата, която всичко това, което произвеждат те, е с пъти по-добро от това, което е останало от земеделието, от съседите тук, около тях. Да не говорим за другите едри зеленчукови производители, защото и тяхното качество не е такова. Тук всичко, разберете, че всичко се прави с любов, с желание, с много труд. В същото време манастира дава доста прехрана на хора от града, от околните села, защото работната ръка, която се взима за картофи, за ябълки, за кроенето на ябълките, за всичко това те взимат, наемат хора от селата и от града. Той започна като послушник в манастира. И вече колко, 30 години, той
стигна до, по отношение на животновътство, не само овощарство, по отношение на животновътство, по отношение на овощарство, градинарство, е тук, може би, най-големия специалист сега. Просто с труд всичко е постигнал и му и така му върви му в тази насока. С Божията помощ той казва така. Но той винаги казва Божията помощ, но аз предполагам, че повече е с труд. Да, значи може да се каже, че отец Касиян е много добър менеджер, защото да, дава много добра, дава работа, дава, как да ви кажа, отец Касиян е много особен човек. Като човек и като монах. Значи, за да го разберете какъв човек е в истинския смисъл на думата, просто трябва човек да се допре до него и да поживее с него. В появата си монашеството започва да пречиства и обогатява, подобно на белите дробове в организма, християнските норми на живот. Появяват се великите Божии угодници на пустинята, които с боговдъхновените си творения стават стълбове на християнската нравственост. С тях те осветяват веднъж завинаги пътя на вътрешната духовна борба с греха и страстите в човешката душа. Те светят като фар през всички времена и всеки, който иска да почерпи от тази божествена светлина, се връща към тяхната мъдрост. В началото сами аз трябваше да се боря с животновътство за оцеляване на Жабенския манастир, когато отидах там. Писмено с документ се приел 60 лева там. И това беше зимно време, нямаше никакви средства и започна една борба за оцеляване в периода, когато целият народ благоденстваше. Аз нямах пари за сапун. Трябваше да събирам яйцата, за да купувам хляб, без да се оплаквам или нещо. Това ми е било приятно и ми е достало удоволствие да се труда по този начин. Но всичко това е един опит, един труд, който има своята стойност. В смисъл, че човек, когато е здрав и жив, и има вяра и упование на Бога, и не се страхува от проблемите и трудностите, не бива да се огъва никого. Много е важно да има бодър дух човек. В смисъл, когато дойдоха тежките моменти, кризи и така нататък, някои хора се ориентираха към бърза и лесна печалба, други се отчаяха, започнаха да роват по кофите, манастирите, духовенството започна да изпада и ние трябваше да се преориентираме. Това, което мога да кажа, че Бог е казал, че с пот на челото си ще изкарваш хляба си и в това отношение земеделието се явява едно изкуство, което е над всички други изкуства, защото всички сядаме на трапезата да ядеме и следователно трябва със собствен труд човек да се изкарва прехраната. Още повече това трябва да бъде и в манастирите, защото до голяма степен духовното е свързано и с телесното. Не случайно в древността всички монаси и всички послушници са ги изпитвали и с физически труд, защото който е бил усърден в обикновените послушания, той е бил после усърден и в духовното. Още повече, че когато се смирява тялото, се смирява и душата. И в това отношение телесният труд за монаха се явява една основа и за духовния живот. Разбира се, всичко трябва да бъде свързано взаимно, духовното да не е за сметка на телесното, както и обратното. И в това отношение мисля, че начина, по който манастира набира своите средства чрез гледане на земя под аренда и после даване на продукцията на пазара на хората,
Това е един честен начин за оцеляване, бих казал, в тези трудни времена. Този е начинът, чрез който можем да построим нашия манастир, така както сме го организирали. И някой може да мисли, че това е много работа, но аз съм сигурен, че в света има хора, които повече работят от нас, без много-много да се оплакват и по-добре се справят. Така че работата в манастира като по същество е организирана така, че всеки от нас има някакви способности, таланти и му е дадена възможност да се развива в тази област, да като послушание да се усъвършенствува и да може да бъде полезен в общо манастирското послушание за устрояването на святата обител и за прехранването на братята и така и за спасението на душата. При изпълнение на задълженията ми като търговец се срещам с множество изкушения, така да се каже, нали, и с примерно леко облечени хора в разговорите с съблазнителни теми и така нататък, но с Божия помощ всичко това се преодолява. Човек по някой път остава наистина наранен, но нали, затова ни е дадено и покаянието. И в крайна сметка важното е човек да излезе победител. Това, че може и дори по някой път да падне, да се подхлъзне, да падне, но важното е да стане след това и пак да продължи да се бори. И когато човек си постави така целите... И си спомням един случай с един голям Божий угодник, свети Ефрем Сирин, който отивал към град Александрия и по пътя се молил на Бога първият човек, който срещне, да му каже нещо мъдро. И Бог чул неговата молитва и когато се приближавайки се вече към града, насреща му се задава жена блудница, която го гледала, така да се каже, упорито в него. И той направил забележка, че не е присъщо за жена да гледа толкова вторачено, на което тя му отговорила, че тя е жена и е взета от мъжа и затова гледа в него, а ти, който си взет от, си създаден от земята, защо не гледаш в нея? Тоест, тук вече стои основния принцип, че всеки трябва да внимава над себе си. Не разбирайки монашеството, светът често се отнася към постъпващите в манастир, като към живи мъртъвци. Много рядко светските хора благославят и дават съгласие техни близки да станат монаси. И вместо да се опитат да вникнат в техните стремежи и подбуди, те обикновено прибягват до упреци, подигравки или съжаление и по този начин сами се отдалечават от вярата. За пояснение на този проблем в природата има интересен аналог. Когато кокошка измъти патенца и семейството наближи гьол, патенцата се втурват щастливи да плуват. Майката започва да надава животоспасителни писъци, че патенцата ще се удавят. А те се чудят на глупавата кокошка. Защо се тревожи за тях и как не разбира колко са щастливи те? Не е ли същото с постъпилите в манастир и грижите на света за тях? Взехме земя под аренда, нещо, което го можех, защото в детството така сме оцеляли нашето семейство. И там бях сигурен, опит имах. И стана много лесно. Започнахме с едно счупено тракторче от вторични суровини, купихме и 10 мотики. Това бяха възможностите ни, 2 бидона. Закачихме за пръскане. То дори приятно и интересно. От нищо се започва и се виждат плодовете. Това увлича постепенно. Средствата, които се изкарват, се влагат в машини. Хората мислят, че има някакви задни линии. Помогнаха и хора, разбира се. И сме много благодарни. Аз мисля, че достатъчно е човек да има някакво желание и старание.
И сякаш има и свише намеса и помощ. Не мога да си крива душата. Помогнаха хора в най-тежки моменти и то най-неочаквано, без да сме искали това и сме много благодарни, трогателно благодарни, така да се каже, за тази помощ. Но и това е едно малко чудо, че всъщност хората на Земята сме едно голямо семейство. В случай на нужда някой помага на някого и сякаш има някакъв невидим игумен, който се грижи за всеки и за всичко. Само от нас се иска да му бъдем верни, да обичаме вярата. Защото категорията любов, действително, която изисква Светото Евангелие, любов към Бога, е определяща за живота на Земята. И тя е написана в новата книжка. Именно от нас се иска ние да обичаме Бога. Но има и взаимност. Когато ние го обичаме, както е първата Божия заповед, той намира начин, както за птичките се грижи, колко повече за нас. И това е странно и чудно. Разбирате ли? Всички казват, че тук едва ли не е някакви златни мини и така нататък, за да се върши всичко това, но ние гледаме смехотворно, защото знаеме как е станало всичко. Имало е, пак казвам, чудна намеса свише. Примерно, черквата трябваше да спре. Защото и майстори, и архитекти казват, че ако се продължи, ще падне. Защото първоначалният проект не беше издържан. И трябваше да се обърнем към архитекти и инженери. Намесиха се. В началото искаха голями суми за плащане. Поговорихме с тях, прочетаха някои книжки. Те ни благодариха за запознанството с нас, за своето доуточняване на веровите си убеждения и позиции и разбирания. Ние благодарихме за тяхната помощ и сега сме много близки и благодариме на това, че имаше такъв проблем с проекта, за да се запознаеме с тях. И точно когато пак имаше друг момент, когато трябваше да мислиме как ще се натовари повече нагоре с бетонна конструкция, изведнъж се обадиха близки, които предложиха за мен фантастична идея да се направи метална конструкция нагоре, което за мен беше революционно. Но дойдоха двама скромни хора, много семпло облечени, казаха, отче, ние ще направиме тези конструкции от завод за специални метални конструкции. И го направих. Аз казах, моля ви да помислиме, може би трябва да първо да уточним финансовата страна, защото може да бъдем неплатежоспособни. Те казват, затова да не говорим. Ето тук, на тази маса. И след това и други неща. Просто това е радостно, че в този план най-лесно се строи черква. Защото България в крайна сметка е жива. Жива е вярата. Живи, има живи хора, които обичат православието малко или много. Обичат своята чудна, чиста вяра, която не се е опетнила исторически и всякак. Независимо от това, че ние не сме достойни представители духовенството. Всички малко или много, принципно сме грешни хора. Кой по-малко, кой повече. Буквално казано, ние държиме светинята в нечисти ръце. Но тя е чиста. И чрез нея ние можем да се очистим, защото все пак тя е чиста. Това е извора на чиста вода. А това зависи от нас. И зато и, бидейки всички грешни и духовенство, и мирени, трябва взаимно да си помагаме, да си прощаваме и така да изпълним първата заповед за любовта към Бога и към ближния, а другото, като някакъв самоочистващ се филтър, както казах, отпада от само себе си. Като говорим за война в християнството, какво християнство е то, когато вътре в него има война, и в какво се изразява тя? Става дума за ненавистта между света и монашеството.
Всъщност, антагонизмът идва от диаметрално противоположните възгледи на двете страни. За хората от света, плътта е средство за удоволствие. За монашеството плътта е само окови за духа. За света грехът е удоволствие. За монашеството удоволствието е грях. Монашеството се стреми да се освободи от оковите на плътта. Светът не желае да се освободи от тях. Светът обича живота тук, на земята. Монашеството се стреми към небето. Целта на света е ползата за тялото. Монашеството се стреми към полза за душата. Светът жадува за наслаждения. Монашеството обрича себе си на всякакви лишения. Светът жадува за красота, но за земна красота, в нейното разнообразие, украшения и чувственост. Монашеството гледа на тази земна красота като на купчина прах и пепел. То търси друга, единствената, небесната красота, която светът не познава. Светът се стреми към земните радости, всички онези, които в крайна сметка завършват с сълзи, а плачещите по Бога завършват с радост. Блажени плачущи, и ако ти утешат са, защото всички земни радости приличат на красиви цветя, които бързо увяхват. Така е устроен светът. А монашеството отхвърля земните радости и се стреми към неувяхващите цветя на духовния лук.